Новина от последните минути или от последни часове от днес. Новина, която води повече въпроси, отколкото отговори след себе си. А именно Маркъс Рашфорд все по-близо до преминаване в Астън Вила. Главно се говори за това дали да има опция да се закупи след края на 6-месечния период под наем или да е само за 6 месеца. И тук идват милиардите въпроси. Трябва ли да Маркъс Рашфорд да отива в друг клуб? Ако да, по-добре ли е клуба да е от Англия или пък евентуално по-добре да е от чужбина, защото да се остана да играе само за Юнайтед в Англия? Прав ли е Морим да не му дава никакъв шанс? Толкова зле ли тренира Маркъс Рашфорд, че да беше казан, че даде по-рано шанс на 63 годишния треньор на вратарите, отколкото Рашфорд да е на терена? Антуража му ли е виновен за това неговото падение? Другия въпрос е, ако гледаме къде са неговите съотборници, в частност Джеси Лингард, Пол Погба, всички те, които бяха едно голямо ядро в Юнайтед и за които бяха винени за доста от загубите, доста от уволненията. Както казах, много въпроси, аз имам отговор за някои от тях, но просто искам да чуя и вашето мнение и дали бихте гледали Рашфорд с екипа на Вила или прочето да отиде в Милан, в Барселона и да го гледаме само в европейски вечери. Пишете, ако искате. Ако не, матчът си върви 5-0 за Нотингъм Форест срещу Брайтън. Брайтън се набиха като добър ден, значи и Нотингъм ще набият, ако не се стегнем, но това са други неща. Сега да си говорим за Рашфорд.